Знаеш ли, че твоят имейл и парола се продават за по-малко от 1 лев на тъмният пазар? Изгледай клипа до края, за да разбереш как да провериш дали твоите данни са изтекли и какви мерки да вземеш. В тъмната мрежа хакерите търгуват с крадени данни всеки ден. На екрана ти в момента можеш да видиш групи, в които се продават различни бази данни или по-скоро комбо листове, както се наричат те, с издъмпени бази данни на определени компании или потребители. Като в тези бази данни можеш да намериш имейли, пароли, имена, IP адреси, URL. URL какво представлява? Е сайта, откъдето е изтекла самата парола, потребител или имейл. И всяко едно нещо също така може да се продава на равни части. Като какво имам в предвид? Всеки един човек може да си вземе парола, друг човек може да си вземе потребител, трети човек може да си вземе дебитна или кредитна карта и така нататък. Твоята самоличност се продава стотици пъти в тъмната мрежа, а ти дори не разбираш. Има сайтове, които съм споменал и преди, но в момента пак ще ги кажа, които можете вие да проверите дали вашият имейл е изтекал или не. Първият сайт се казва Have I Been Pwned. Този сайт просто пишете вашия имейл. Той си има определена база данни и сайтове, в които той проверява за изтекли данни за вашият имейл. Вторият сайт се казва pentester.com. Той е основан от Райан Монгомери. Той се води един от най-известните бели хакери по света, като неговата цел е да се бори срещу педофилията, онлайн пространство, както споменах в предишни клипове, и киберпрестъпленията. Провери имейла си в тези две платформи и ми сподели в коментарите дали нещо е излязло. А ако излезе, веднага смени паролата си навсякъде и активирай двуфакторната и мултифакторната автентикация. Също така сподели това видео, защото данните ти струват повече от 1 лев. Благодаря ти, че изгледа и се надявам този клип да ти е бил полезен.